Едно. Едно на всички рекоха да излизате. Пазем сеца май на слънце, да. Наблюдавате изгръва му, то да не ви. Заварвава легло, а други, които ви. Гледата, казвата, е, тъс богомили. Кланята се на слънцето. Всички, които сте болни, неразположени. Опитайте това състояние. Нека има. Съчетание между човка и слънцето. Бог е съчетал 13 май 1917 година, неделна беседа, София. Две, като дойде Христос на земята. Убедили евреите в истината. Приеха. Лите учението му? Не го приеха. Богомилите убедиха ли хората в правотата на своето учение? И те не. Можаха. Питат, кои са богомилите? Всички хора, които носят добри. Две. Светли идеи са богомили. Те са носители на новата култура. Който не знае това, казва, че богомилите развръщава ли народа? Не, те са опра. Вяли света и Христос е богомил и за богомилското му учение го ръснаха. Днес всички християни, всички на роди се крият под епитафията на този богомил. Защо се крият под тази епитафия? Защото тя ги храни. Един стих от Евангелието казва, с устните си ме почитате, а сърцето ви е далеч от мене. С устните си го почитат, защото ги храни. Аз съм подал заявле. Ние против българите. Този път те няма да се освободят от отговорност. Аз съм прав, искрен човек, не мога повече да нося на искреността на хората. Този път ще говоря истината. Така, както никой не я е изнасил. 3. Когато изнеса истината, в света няма да има вече затвори и бесилки, няма да има вече пролетарият и буржуазия. Навсякъде ще има братство. Учителя говори за следващите столетия и хилядолетия. Наклонена черта Бел, Съст, наклонена черта. Отиде след него 11 април 1920. Г. Неделна беседа, София. 3. Ще ви приведа следното от 1500 години насам. Българите са направили 150 войни. Питам за тия падения и нещастие на България аз ли съм виноват? Едно време, казвате, дошли богомилите. Но защо да не се признае факта, че богомилите бяха едни от най-благородните, най-добрите хора? Може да е имало и лоши хора. 4. Между тях, но както ги аз знае в онова време, както ги проверявам, между тях имаше добри хора. Не казвам, че и в съвременното духовенство няма добри хора. Има, но тия добри хора в духовенството са малцинство. Ние искаме да дадем подтик на ония паднали човешки в душ, които са в отчаяние, които страдат и са готови да умрат, искаме да им кажем, братко, не бой се, има един Господ в света, ние сме готови да дойдем на помощ. Идем, дръжте крепостта, победата ще бъде ваша. Ние искаме на страдащите да помогнем, а след това на онези, които не страдат. На тях трябваме ние. Това сме ние. Можете да кажете, че ние сме богомили. Ние сме служители на бялото братство, искаме да из пълним Христовия закон, който той 5 положи преди 2000 години. И сега той иде пак в света. Новият живот, 19 август 1922 година, съборна беседа в Търново. 4. И така, аз ви приветствам. Вие, търновци, едно време гонихте богомилите и оставихте предание за тях, че са били много лоши хора. Не. Вярно. А сега чета техните анон. Си звезда, звезда учителя говори за небесните анонси, а не за земните исторически данни, наклонена черта Бел, Съст, наклонена черта И. Виждам, че са били много добри хора. Казвам ви, че ако българите не възприемат това учение, което ние проповядваме, от България нищо няма да остане, нито помен. Даже името на българите ще се зачеркне, знаете ли? Това
6. Ако възприемат това божествено учение, тяхното име ще се запише с златни букви. Това да го знаете всички. Запишете си го. Новият и старият живот, 26. Август 1922 година, съборна беседа в Търново. 5. Сега и българският народ иска да му върви, но кой е начинът да се помогне на българския народ? В 1000 години българският народ е направил 150 войни и толкова много убийства. Хубаво е, ми кажете, где е Велика България тогава? Преди 500 години, като дойдоха богомилите, всичките ги разпръснаха, избиха ги. Какво стана с България? Духовенството имаше много хубаво желание да спаси народа. Спаси ли го? Не го спаси. Човек не се спасява в своите крайни. 7. Резултат и звезда. Звездата е накрая, той се спасява в самото начало. Не само с българите. Е това. Покажете ми европейските народи. Спасиха ли се? Спасиха ли се? Египтяните, вавилонците, асирийците. Испания, след избиването на маврите, спаси ли се? Не. Кой народ се е спасил чрез война? Нито един. Той ги изпита 16 декември 1923. Г. Неделна беседа, София. 6. Ако всички служещи, ако всички управляващи биха казвали, че всичко, което вършат днес, ще бъде за Бога, знаете ли какво щеше да бъде положението на България? Тя щеше да бъде най-малко 99 пъти по-добре, отколкото е сега. А сега какво се готви от българския народ? Те цял ден мислят срещу кого, как да постъпят. Тези онези секти да избием, да ги изчистим, че да остане само 8. Православната църква, такато изчезнат всички сектанти, тъй инако мислещи, България ще харуса ли? Когато изчезнат всички сектанти и България ще изчезне. Това да знаят всички, когато разгониха богомилите из България, българският народ падна под турско робство цели 500 години. Едно време евреите разпънаха Христа, но какво ги постигна след това? 2000 години робуваха. И Христос, който иде днес, казва на съвременния свят: вложете любовта в света и секти няма да има. Щом вложите любовта в света, сектанството ще изчезне. Вложете любовта, вложете светлината и земята ще се изпълни със знание. 11 април 1926 година, неделна беседа, София. 9. 7. Всичко, което се учи, е знайно. Всичко, което не се учи, остава нес знайно. Всяко нещо, което се проявява, е знайно. Дето има проява на нещата, там разумността присъства. Без разумност няма проява. Прояви, в които разумността отсъства, ние ги наричаме механически или физически. Например, изгонването на богомилите е неразумен процес. Той се е извършил под влияние на антипода на България, който се намира някъде на запад. Всяка държава, всеки човек има свой антипод, който оказва две влияния върху него, отрицателно и положително. По това време върху България оказвали силно влияние отрицателните сили на нейния антипод, вследствие на което богомилите били прогонени из цяла Европа. Това отрицателно влияние върху България е било много силно. То е предизвикано от кривото разбиране, от диващината в 10 човека. За да се изправи тази грешка, трябвало да дойде по-голяма култура между народите. Днес обаче върху България действат положителните, разумните сили на нейния антипод и тя се стреми да изправи погрешката си. Знайно и незнайно, 30 януари 1929. Г. Общо култен клас, София. 8. Когато някой победител влезе в някоя страна, всички хора се разбягват, както едно време турските башибузуци са влизали в някое село, всички
българи се разбягвали и се обръщали. Към Бога търсели го. Обаче днес те забравиха този Бог, който ги освободи, не вярват вече в него. Ако някой българин каже, че вярва в този Господ, който освободи някога българите, ще му каже, че той не говори истината. Тези българи, които се освободиха, днес вършат големи престъпления в 11. България. Такава е моята статистика. С какво може да се похвали българският народ? Де са великите хора на българите? Каква велика идея внесоха те в света? Ще кажете, че те прогониха богомилите. Преди всичко богомилите не бяха тяхно произведение. Те донесоха едно ново учение за българите, но българите нямаха търпение да дочакат края на това учение. Тъй досега се стремят всячески да доказват, че богомилите са развалили България. Това е една голяма лъжа. Целият европейски свят знае, че богомилите бяха отлични хора. А сега нито една българска глава не може да се убеди в това, че богомилите са добри хора. Защо трябва да се поддържа тази лъжа? Ако наистина богомилите се сипаха и развалиха България, и ако това е един факт, добре, но ако това е един неправилно приписан грях по отношение на тях, питам тогава това в 12. Тяхна чест ли е? Казвам на сегашния българин трябва едно нещо. Той не е достатъчно искрен да се изповяда прегрешенията, които е направил. И ако ти го наведеш на неговите погрешки и му кажеш, че трябва да поправи живота си, той казва, ти нима си по-добър от мене. Той веднага ще ти постави един контраст. Че нима аз съм най-големият грешник. Че от мене има и по-големи грешници. Чуха, че и да Исус 3 ноември 1929 година, неделна беседа, София. 9 чудни са българите, които застават за православието. Защо не застанат зад Христовото учение? Че? От кога се роди православната църква? Тя се роди попосле. Защо ще застават за православната църква? Нека кажат. Ние искаме това, което Христос 13. Учеше. Защо трябва да искат това, което Светата църква учи? Че какво? Учи църквата. Това е едно ново разбиране. Българите трябва да си поправят грешките. Ако те искат да имат благоволението на Христа и да им се помогне, ако те искат да изпълнят волята Божия, ще имат резултат, иначе няма да има ни глас, ни услишение и репарациите ще дойдат. Изпълнят ли волята Божия, никакви репарации няма да има. Не са причина нито сектантите, нито богомилите. Другаде са причините. От кога започнаха да пропадат българите? Има нещо, което е неправилно, което показва, че липсва нещо на българите. Ако българите приложат Христовото учение, тъй както Христос е проповядвал, Ифа, когато те казват, че вярват, веднага положението им ще се измени. Да се радват на едно 12 януари 1930 година, неделна беседа, София. 14. 10 богомилите не са влизали в църквите, понеже мислили, че са от дявола направени. Идея имат в тяхното съзнание. Още в градежа на една къща ли тя е обсувана звезда, звезда псувня. Ругътня, тя е опетнена и сградата на църквата също е обсувана, тя е нечиста. Положително знание, 30 април. 1930 година, общо култен клас, София. 11 в природата има такива извори, от които ние можем да черпим. Обаче, природата дава само на умния. Тя дава богатствата си само на умните. България е една богата страна. И аз се чудя, че при това голямо богатство тя страда. България е една културна страна и аз се чудя, че при тая голяма култура българите живеят в неве.
жество. Всички онези сили, които са вложени в тази страна, сили за култура. 15. И за прогрес са били спъвани. Богомилите дойдоха в България с цел да проповядват, да покажат пътя на хората, да канализират тяхната мисъл. Но ги прогониха. Само истинските поети, писатели, философи, талантливи и гениални хора са в сила да отворят пътя да се канализира човешката енергия. И всичко това ще се постигне. С малко работа и усилие не се изисква. Много работа не се изискват големи усилия. Българинът, той е роб на труда, той е роб на своите чувства. Когато в него се фиксира една идея, той не може да се освободи от нея. Той е повече твърд, отколкото трябва. Твърдостта е чувство, то не е способност. Българинът е толкова твърд, че той по-скоро ще счупи черепа си от напрежение, отколкото да се склони да възприеме нещо, в което той не вярва. Твърдостта не е добра черта, тя трябва да се култивира. Тя е чувство, което трябва 16. Да се смени с някое морално чувство. Тя е основа на моралните чувства. Та казвам сега на сестрите и на братята, които искат да служат на Бога. Които искат да служат на човечеството. Те се нуждаят от ум, от знания. Имаше някой человек, 27. Ноември 1932 година, неделна беседа, София. 12. В една от богомилските легенди се разказва, че Бог и дяволът били ортаци звезда, звезда съдружници. Те създали земя. Та, която тогава била малка. Дяволът искал да развали ортаклъка с господа, решил да го хвърли във водата. Един ден, като заспал Господ, дяволът го дигнал на ръце и тръгнал по посока към запад, там да го хвърли в водата. Обаче той останал изненадан, колкото повече го носил, земята се та вала все по-голяма. Обърнал той посо ката на изток, но и в това направление. 17. Земята все повече растяла. Обърнал се към юг, същото положение. После се отправил към север, но земята станала толкова голяма, че дяволът се принудил да се откаже от намерението си. За да прикрие мисълта си, той казал на господа, носихте толкова време, за да направя земята по-голяма. Бог му отговорил, не, ти ме носи да ме хвърлиш във водата, но не успя да намериш вода. Икономия на енергиите, 6 януари 1933 година, младежки окултен клас, София. 13. За това някои твърдят, че човек е разделен между Бога и дявола. Тази е причината, където човек върши и добро и зло. До кръста човек прина длежи на господа, а от кръста надолу на дявола. Така са мислили и някои от старите богомили, окултистите. 18. Дават друго обяснение. Каквито обяснения да съществуват, злото си остава зло. Дяволът се заел с невъзможни за него неща. Той иска да издигне лъжата на такава висока, че да мине за истина, а истината да постави на мястото на лъжата. Той иска още да повдигне злото на мястото на доброто, а да смъкне доброто на мястото на злото. Това е абсолютно невъзможно. Значи, дяволът се е заел с абсолютно невъзможни задачи. От хиляди години той прави изчисления, опити, но не успява. Иска да превърне лъжата в истина и злото в добро, но опитите му остават безрезултатни. Истина и добро, 5 март 1933 година, утринно слово, София. 14. Един съвет, никога не мислете зле за добрите хора, защото лошата мисъл, когато дойде при един човек, тя 9/10 е много опасна за вас вече. Ако мислите лошо за един добър човек, по-голяма опасност има за вас, защо и за какво няма какво да обяснявам. И
Всички нещастия в живота и в религиозните общества седят в това в. Лошите мисли. България за лошите си. Мисли към богомилите 500 години беше в робство. И евреите за. Лошите си мисли за Христа 2000 години и още не могат да се освободят. Това е за техните лоши мисли. Та виждате последствията в историята. Никога не мислете лошо за добрите хора, ако искате да имате Божието благословение. Вие ще кажете, аз не знаех. Що мислиш? Лошо за един добър човек и почнеш да страдаш, измен мисълта си. Добри проводници, 24 октомври 1934 година, общо култен клас, София. 20. 15. Казва Христос, в Бога всичко е възможно. Значи, всичко е възможно, когато човек работи с закона на любовта, когато човек работи с онзи велик закон на мъдростта, всичко е възможно, когато човек работи с онзи велик закон на знанието и с онзи велик закон на свободата и на истината. Тази свобода, именно, трябва да включва в себе си всички онези разумни същества, в които има един импулс, един трепет. Това са бъдещите основи, върху които може да се съгради една държава, един дом, едно училище, едно общество, една религия. Па и каквото и да е в цялото човечество. Ако се поставят такива основи, всякога ще има резултат. Тогава всяко общество, всеки дом ще успее. Ако не се поставят тези основи, няма да има никакъв резултат. У нас, например, първо ще се погледне отрицателно на всяко ново движение. Ето нашето. 21. Духовенство и досега още има лошо мнение за богомилите. Казват, че богомилите станали причина за страданията на българите. Те са били виновници за нещастието на българския народ, според тогавашното духовенство, наклонена черта Бел, Съст, наклонена черта, те поставят богомилите виновни за всички престъпления. Така и нашите журналисти ме очудват, аз зная добре какви са задните цели на тия, които пишат по вестниците. Казвам, в любовта не могат да се вършат никакви престъпления. Никой не може да се оправдае със своите слабости или със своите вярвания. Не, любовта изключва всякакви престъпления. Аз не мога да върша никакви престъпления в любовта. Всичко е възможно. 4 ноември 1934 година, неделна беседа, София. 22. 16. Богомилството има 500 години. Откако уж е умряло, но то е още живо. Голямото и малкото. 1 март 1935 година, младежки окултен клас, София. 17. Според една богомилска легенда, че сегашният човек е направен от дявола. Не, но Господ направил един човек и дяволът направил друг човек. И два вида хора има в света. Според легендата, Господ направил един вид хора и дяволът, и той направил един човек, като Господа, и той се движил както Божиите хора, всичко имал, върви, само че душа нямал. Та отишъл дяволът, примолил се на Господа да даде малко душа на неговите хора. Та има малко уртъклък. Господ дал душа и казал тогава: така, каквото спечелят тия хора, наполовина ще бъде за дявола, а поло – вината за Господа. А има едни хора, 23, които са направо от Господа направени, дяволът там няма нищо, а има някои други хора, които са на половина от Господа и на половина от дявола. Та най-първо всички вие трябва да се освободите от дяволския човек. Ортаклък има. Понеже времето вече е изтекло, ще ликвидирате с този договор, няма да правите нов договор. И всичките ви мъчноти в живота про изтичат от ортаклъка, който имате с дявола. И да ви кажа сега къде е този
Ортаклък. Що се ражда от ортаклъка? Лъжата. Огънят на любовта, звезда наклонена черта силният. Огън звезда. 1621936 г. Утринно слово. София. Звезда една и съща беседа, но с две различни заглавия в зависимост от издателството. 24. 18. И богомилите в това отношение са били прави, че дяволът е направил тялото на човека. Като го направил, всичко му турил, но не могъл да му тури душа. Като направил дяволът. Човека последният тръгнал подир. Дявола им казвал, дай ми душа. Дяволът ходил тук там и човекът бягал. Подир него им казвал, дай ми душа. Душа. Той като вървял с години. Подир дявола и го смущавал, дяволът тъй се смутил, че най-сетне се помолил на Господа, дай му душа, че не ме. Оставя човекът да си почина. Човекът. Не оставил дявола да си почине. И. Дяволът се помолил на Господа, дай му душа, че ме измъчи. Тогас дяволът и Господ били ортаци. Понеже. Господ турил душата в човека, дал му божественото, а пък дяволът само. Направил тялото. Та богомилите така. Се обяснява ли това противоречие, което съществува? Някой път и вие се. 25. Чувствувате така, като че нямате душа. Дяволът е баща ви тогас. И тръгвате. Подир него и почвате да псувате, че сте нещастен. Щастие искам, пари. Пари, щастие. Нищо не дава той. Има доста долъпи. Нищо не може да. Даде, само обещава и залъгва. Той. Казва някому, дай на онзи, а пък аз ще. Ти ги върна после. Той отдето взема. Не връща и винаги няма нито пет пари. Най-сиромах е дяволът. Назаем да. Вземе е майстор. Обещава много лихви. Най-младият в света, 15 март. 1935 година, младежки окултен клас, София. 19. Неразположението на евреите. Към Христа е 2000 години, те не могат да се примирят. И сега, като му кажат името, като че ги бодне, нещо, не. Могат да се примирят. Не могат да приемат, че този човек е бил пратен от Бога. Българите 500 години не могат. 26. Да ги убедят, че богомилите били пратени от Бога. Казват еретиците. Станаха причина България да пропадне. Законът на любовта, 15 юли 1942 година, общ окултен клас, София. 20. Гледам в България от толкова години обвиняват богомилите, че съсипали България. Богомилите не. Съсипаха България. Може да имат богомилите някаква погрешка, но за съсипването на България е причината. Българският народ. Двата принципа, 4 април 1943 година, неделна беседа, София.